И здравейте хора, днес ще играм на Fortnite с Иван. И в момента умряхме на ранкет, но нищо, ще се опитаме да го виднеме, но надали ще го виднем. Няма да го успеем да го направим, откъде? Може да успеем, откъде да знаеш. Може да вярвам в себе си да успеем. Те са, батите хери се, сигурно за малко ще сложат тефесия, Не се надявай, но на платинум не мисля. Стойте само да се дръпна леко камерата. Надей се ли гъби? Не, ние сме хора, аз съм доста добър. Но бам се, брат, къде аз съм добър. Хора... Пишете долу в коментарите, то там с кефли. И тос. Или пакето тос... Ай, опа. Не, то е съм с кефли. О, сега ще пусна оранджустата. Айде, дърпай. Фейк оранджуста, дърбак, оранджуста там. Това е фейк оранджустата. Това не е това. Хора се фука с фейк оранджуста, боже. А ти с какво ще се фукаш? Нямаш нищо. Да! Я ме виж другия екран, дали нямам тик. Сподели ме екран. Аре. Аре! Другата игра. След като приключим видеото, ще го видя и ще кажа на хората. След като приключим видеото, хора ще му покажа това. Ако си ме излъгал, ако си ме излъгал, репортвам, левкам, ремувам. Брат, ако ти ми го беше казал това, аз ще да си призная, че ето, виждате. Признаваш си. Признай си, защото yes or no, remove player. Признаваш ли си? Да, бе, имам ги. Надали. Признавам се. Добре, призна си, че ги няма. Да. Видяхте ли го? Хора, моля ви. А what? Пича спами на куче. Брат, той е като ясно. Те много се плашат между другото от такива стени. Идвам да ударя една нито за спашка, идвам. На кев, изе. Брат, как мога кенто ли? Давай, ето ме нападна, давай, ръжка. Майко. Как ми стилна кила? А не, аз си го взех. Найс. А това е хил, бе! А къв ти хил, бе? Аз съм на по-малко от тебе. Така. Защо да знаеш? Кемпи в това, Да кемпи, брат, да кемпи. Набили му деймидж. Не идва, той е добър. Брат, на Platinum 2, на ранкет, не са добри, изобщо не. Ти лут ли си? Чай да взема да удара една нитро с плашка и да се умитам. What the fuck? Не шо. Стреляш от 5000 метра, брат. Пак щях да го хитна, ако бях отблизко, той ще да ме разкатае. Ето казах, че бро. Майко, това е мега кирката, бро. Вади брутален... Оф, не мога да говоря, хора. Те е добър. Не, аз не мога да говоря. Горе искам всички да го инвайтвате в Fortnite, защото той е добър, той не обижда. Това, че не обиждам, ама много рейчко и това. Което трябва да го правиш, бе. Това трябва смисъл да го правя, че смисъл аз прекалено рейчко и това. Да, брат, смисъл аз умирам и ти се чупиш назад. Мале, ако игра на ранкет и сваля бронз от Platinum 2, ще си строша гейминг периферията. Мам, представи сега на Platinum, правим виктори и ставаме кума отново, представяш ли си? Какво? Правим виктори, сега сме на Platinum и изведнъж играта се бъгва и ни сваля
сваля минус 1000% и вече ставаме на силван. Не, то минус 1000% сега... Ние ще сме голд нещо. По-скоро аз ще съм голд нещо. Аз съм силван, брат. Май силвър, да. Май ще съм силвър 3, а ти ще си силвър 2, май. Не, или може би ти ще си силвър 3, аз ще съм голд 1. Защото, брат, на процентът ти... В смисъл да вдигнеш от 0 до 1 ранг, знаеш колко ти е, може би? Макс 100 маняк. На толкова много ранкове не мисля. Яла, дай ми може ли не чуе? Вземи. Тук има един снайпер, може да го сториш. Какво? Снайпер? Не. Как ще фърляш снайпер? Ти добре ли си? Първо ми изписва плюс 2000 XP, после плюс 1000 XP, what the fuck. 3000 XP, брат. Бравче, едитват, брат. Това, че мога да едитват 200... Не, няма материал. Дай ми целият тия материал, брат. Брат, аз имам колко тежко материал, брат. Брат, аз едва ми имам 4 материала по принцип. Плюс 15 000 XP, добре ме си. Да, вързия, брат. На мен е 3000, на мен е 15 000. Да, защото аз съм по-малък ранг. Да, това че си по-малък ранг. Абе, аз на къде съм тръгнал с тия 2 патрона? Тръгнал. Маняк. Брат, трябва ли материал, човек? Живота е нечестен, помогни ми. Не. Влизай му ти. Стой, наспами го. Помощ! Тук, да, добре. Тук. Не, излиза пред нас. Открадна ми кила, ама не нищо. Патрони за помпа. Брат, ти образ всички патрони, брат. Брат, аз имам нужда от патрони, аз имам нужда и от чил. Добре, стига съм път. Аз от всичко имам нужда. Ама не и от тебе. Така да. Маля, тя къде се бие, бе? Чак при бункера, брат. Никакъв шанс. Ти лут ли за да отидем при бункера? Аз ще си по-отидем при бункера, го изключи. Брат, аз какво му казвам, той какво ми говори? Или поискаш ли да има някой медальон? На ранкет медальон... Майко! То на ранкет няма коли между другото, знаеш. Да, ама има медальонски коли, бро. Не, няма. Няма и те си ги махнат. Не, има. Добре, ме ще видиш. Работят. Стига, бе, брат, тък му избягахме от шибания парк. Брат, цял. Дай да постреляме, да стреляме. Добре. Бързо стреляй! Не, то от другата страна. Ами, да. Аз спокойно стрелям, брат. И по двама... Ако може. Не, махай се. Брат, нямам нитро спаш, то с спамерска помпа. Не става. Ми хора, не желам да играм на ранкет, затова няма да играм. Добре. Минус 3%, майка ти.
Брат, минус 1% тя прави па 2 кила, минус 1%, брат. На 19-то място с 3 кила. Според тебе добре ли е на ранкет даже? Как добре, майко! Айде, Лего. Не. Брат, мързи ме. Дай реди. Аре, едно малко да те габра. Да. Ти обичаш Елфано, ти обичаш Елфано. Няма да си пинам, брат, че си кажи. Дай реди. Дай реди. Хора, и той може да ме убива и аз мога да го убивам, не знам. Ох, аз никак няма да го убия. Ти мога да ме убиваш. Не мога. What the fuck, много ми се спи, защо? Спокой. Не можа да се променя супер херото, брат. Чай да нагласа от камерата. Как трябва? Баба, пипи, пупучек. What the... Мама, я пупси. Привет, я пупси. Не, падна микрофона, what the fuck. Аре малко с трапове да те гавра. Ама не без прегласен. О, не, 200 pop shotgun. 200 pop shotgun. 200 pop shotgun. Искам 200 pop. Ей! 200 pop shotgun. О, май, нали... Стой да се правя на стреката. What the... Ще кемпиш на адите. Не, брат, аз не знаех, че ми за стена. Не, брат, аз не чух как ми взимаш стената, брат. Посмей да ми щупиш. Да. Ма, брат. Къде чуваш, бе? Къде чуваш, бе? Брат, пак не ми даде да си спал на рампата, бе. Какво става? Бате, не ме бива. Ако не престанеш, ще те ремувна, бе, брат. Махнах си Старса, бе. Гледай го, брат. Гледай го как чакали на едит. Я чупи малко. Ти си заек, бро. Ти си заек. Не, това не е твое! Това не е мода. Бърка. Аз съм Спайдърмен, брат. Бегай, бе! Бегай! Сочиш ме с помпата в главата, ти отли си. А той е моя. О, къде? Тогава кемпи, брат, на... Аз ще я върна. What the fuck? Какво беше това? Аз ти не бъдеш ти, брат. Съседите ни гледаш, какво гледам, брат? Какво гледаш, не? Аз ще виж какво ще гледаш. Малко трайхард хора. Напика ли се? Напика ли се? Няма ти се направи, гледай, гледай. То!
Грешната страна удари, бро. Аре, давай. Как ще ме чупи страната? Много интересно, бе. Давай, приложавай към високо, Давай. Сега ще ви. Тиха стара, брат, тиха стара. Как бе, Крадец на Бали. Нещо малко габра тука. Кой казва, брат? 8 на 7. Айде бе, какво 8 на 7? Май, изравних резултата. Ако искаш да играем 2 в 1. Брат, в момента снимам клип, не мога. Това беше пръстената, бро. Айде бе, багер, ще вие двамата срещу мен. Не бро. Аз съм много слаб, брат. Брат, ти си прекалено силен. Стига сте продукция, брат, ако ще ви път напред с прозорчите кихва. Аз своето срещу вас, брат. Не бе, брат, ако не се маната ви рамувам. Аре бе, брат, ще изтопа група, Бъдете се да. Що не цикаме, брат? Защото си... Гледай го как! Какво ми денциш, бе? Аз и багера срещу вас, двамата. Искате ли? Чай, че рамувнах. Багер, че аз ти срещу тях двама. Багер, аз ще бъда за малко, защото... Ти това да внимно, брат. Аре, 2. Багер, аз ще... Ще спра за малко, защото... Добре, Как иска да игра на Майнкрафт? А? Как иска да игра на Майнкрафт и след малко ще да... Аре бе, само едно. Да пробваме. 2. Аз и багера се. Моля хора, че ми надуха главата с това 2 в 2. Тя му не работа. Хора, погледнете какво е навънка. В Ихтиман, ако сте някой в друг град, само вижте облаците. Едва ми има 15 облака. Майко. Опа, слагам на... Аз съм сам, брат. Аз съм забрал да пусна на нов фил, бро. Че малко събра мат. Ну да. То аз имах време за 2 стълби. Фу! О, майко! 19 минути клипче. Хора, ще приключваме видеото и ще се... Или айде от мен да мине, ще изиграм цъката на Reload и ще спирам видеото. И ще си кажем едно хубаво довиждане. Да, добре. Късмета ми. Найс. В принцип аз не спам. Затова метаме смеджетата.
това някой не може хек на 20 часа. И добре, че беше помпата да го спаси. Брат, тъпли се. Ти какво си? Ти мама си? Какво си? Ако ми... Това суперхерото е на майната си, бро. Ау! Аре, дърпай, ла, тук. Аз стига. Гего! Майко! Майко. Що за плеери? Опа, тия златни крънца. Как са? Не, брат. Не! Ми казва, че ме избирам. О, шит, суперхерото. Майко. Така, не спамете. Така, това суперхеро не знам какво правя, ама... Не искам да я въркам. Ще се питам, брат. Не, то така. Суперхерото или то, което го оставих на него? Сектир. Не мога. Това в това. Майко! Що за плеери има? Това ми трябва. Гледай го. Майко как бяга. What the fuck default? Не. Ей, йоу! Брат, много мразя тия хора, къде само се правят на дефолт и нещо са слаби, а през това време клипват маняците. Алата фото има човек и отдолу и отгоре! И хора, ще приключвам видеото и довиждане.